Здравейте, здравейте! Аз съм Тофан Форк HD. Днес съм с един кратък клип на Clash Royale. Просто исках да отворим с вас, тези, които ме гледате, искат да отворим клан чест 10 от 10. Между другото, имаме 12 места, т.е. който иска да се присъедини, само видя на колко беше. И който една 2000 купи, може да влезе в клана ни, така че ще се радваме, ако някой влезе, за да се развива. Идем сега обаче за какво да правим. Между другото, апгрейднах елити 9 левел скоро. Пращам зап, искам 10 левел зап вече. Така, още около 100 и нещо карти и ще си апгрейднам запа на 10 левел, което ще е супер, защото ще спира минимум хората 8 лева, което това ми е единствения проблем за сега, защото не мога да го спира от един удар. Но все така, каре, днес сме тук да отваряме клан честа, така че нека започваме. Ще започнем първо с Silver Chest 62 голд, между другото трябва ми много голд, защото имам малко голд. 11 голем и 9 минимум хората. Добре, нека пуснем сега този. Причествате, давай ги. 78 голд. Един джайант. Отново 9 милион хората. Другия. 74 голд. 2 джема, супер. 3 мускитарки, една карта и... Не, това ако не е дежавю, просто 3 пъти ме запада подред минион хорт и то 9 броя. Това е направо странно. Дойде време да отворим хора клан честа. Така че нека се надяваме, че ще се получи нещо. Айде да видим. Имаме 1620 голд. Добре. 1620 голд. 3 батъл рам. Още малко ще се го апгрейдна. Чудесно. 30 бацове. Добре. Комунките май ще ги треснем. 41 Arrows, 24 Tombstone, 168 Barbariana. Карта! Yes! Ще има Legendary! Ще има Legendary! Yes! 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 Добре, да видим коя е! Да видим коя е! Да видим коя е! Оооо, yes! Yes, хора! Мале, тук трябва да дапвам вече! Yes! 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 Мале, супер, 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 супер. Оле! Толкова се радвам, хора. Значи просто не знаете какво ми е са в момента. Yes! Вече имам пета легендарка. Yes! Yes! Мале, чак не мога да дишам, хора. Оле, това беше един от най-хубавите ми епизоди. За първи път на епизод ми се пада легендарка и то вижте падна ми се легендарка, която исках, в смисъл вече имам пета подред легендарка, което е супер. Така че хора, надявам се този бърз, сравнително бърз всъщност клип да ви хареса. На мен всъщност много ми хареса, беше един от най-хубавите клипове до сега, което ще кача. Така че знаете къде е лайк бутона, знаете къде е бутона за subscribe, така че няма да ви напомням, за да ги натиснете, коментирайте също така, оставете по някой коментар все пак с някое предложение. Аз бях Тофан Форк HD и до скоро, хора.